Демет. Броня, бе! Чакай, я виждам. What the fuck? Няма ни конец. YouTube нещо. Сега... Ох, Ау! сори. Ще спалнеш ли на... Ела да ходим да вземем там конете. О, ще спална. Къде сте? Чакай. Ег. Абе, ег, бе! То всичко в Нью Не, нямам. При мен, хорсовете са в ег. New item да видим. Да видя как казвам. Аф. Аре, къде си? Ау. Ау, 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 ау. Ема, айде. Тук се цепа. Спалнах кончета. За мен е белия, заплювам си го. За мен е белия, заплювам си го. За мен е то сивия. Знаеш ли тия сивите как скачат? Ама са много диви. Бързо ебалки. Ах, много си лошо, бе. Най-лошото конче. Дали ако те нахраня? Айде, бе. Абей! Аре, бегай се. Айде, обикнаме. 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 Човек, ти ще ми дадеш ли такова? Броня. Обикновено супер. Седло ще ни трябва, нали? Да. Да си ги дам ли? Или не? Абе, ти отли си. Да, виж го. Виж, човек. About for. Виж. About. Виж. Виж, човек. Ще кончето умират. Виж, човек. Виж към коня ми. Глей. Виж моя. Я виж моя, човек, виж. Глей. Аре, аз тръгваме там. Обаче само е бавен, защото го хранех. Чакай ме! Мари ни турспи. Джумпинг! Аз мога да я прескоча без проблем. Не! Мале, конем. Чакай, сега ще се опитам да го прескоча. Чакам. И хора, този епизод пак няма да е стримато. Другите епизоди. Ние сега ще търсим и там, аз тръгваме на там. Защото има дърва. Мале, каква електричка е моето. Би ли ме почакал? Къде си? Далеч. Ай, чакам. Аре, Аз след това намерих дърва. О, оф.
тук този Байон харесва ли ви? О? Не, този Байон. Ко? Байон! Абе, ти ми разбираш ли какво е това, бе? Какво правиш, бе? Ехо, Сашо. Виж моя какво може. Уу! И аз мога така. Моля ви, вода. И то дълбока. Аз ще се опитам. Коня ми! Не. О! Да, аз почти го стънтнах. О, аз се качвам на пак на там. Обърни се бързо. Конче! Ти излезна. А? Моето конче остана. Просто си го буташ. Просто си го бутни. Еми, Доки артишок е... кога мислиш да намерим Аз разбрах едно нещо. какво, че си тъп? Не. Ау! Уистън! Ау! Той заболя. Хора и се върна, когато намерим убежище за спане. И аз. Мафъга! О, мафъга, хора! Намерихме! Намерихме пясъчното нещо Да. си там. Конче, ти стой тук, ние слизаме. Просто вземи такова. Вземи въжета, бе. Ох! Вземи въжета. Ти ли влизаш? Ма ние сме, знаеш колко сме далече, мога да ти кажа. Да, много. Край. Ти си бая тъп човек. Мъртъв си. Край си. Не може да се тъпи. Ай, спея избеге блил. Сега как може да се тъпна? Не, само едно може да тебе, защото това се тъпна. Искаш ли? Тъпи се до мене. Как? Тъпи се Не, наклонена черта. Бля. Ама няма да имаш конче. Ама си взема ново. Наклонена черта. Тъпа. Тъпа. Моето име. Тъпа. Глав. Катанка. Ке. Пласе. Как ти е плей? Не се... Аре де. Дай да го напиша бързо. Да не е това е твоя скин, виж. Ето Да, това е моя. Фа! Ти си със синия драгон отзаде, нали? Да, не става. Но Чакай, човек, стой на едно место, ще пробвам да те намеря. Аз ще трябва... да тръгна ли направо? Или не? Не, магаря, бе. Аре, сега го храни малкото. Пораз. Аре в някакъв друг сервер. Какво ще кажеш? Ти умря. Нищо, чакай сега. Чакай, стой! Аз ще умра също. Искаш ли? Човек, Не, тука. това ще не ми се вижда отдолу. Ма той има само една кула. Аз знам какво се... Айде, умрях. Респаун. Къде си са? Ще мен. Hello, man. Моски. Hello, man. Не съм с твоя. Ехо, Ice Place. Окей, намерихме се. Хора, абонирайте се. Това бях аз, Да, и аз. Verox с Gamer. И ще се видим в следващия клип. Чао.